щеше да направи това, но все още не беше женен. Все още нямаше съпруга. Нямаше някой, който да застане редом до него в борбата с греха и в това да се изпълнят Божиите обещания, че чрез неговия потомък, чрез неговото потомство ще се благослови целия свят. От смъртта на Сара, неговата съпруга, са изминали 3 години по това време. Авраам обаче мисли за това, което Бог му беше казал. Моли се и копнее за изпълнението му. И всъщност и правеше всичко това, което зависи от него, то да бъде осъществено. Тук можем да се зададем сериозният личен въпрос. Какво правим аз и ти, за да осигурим изпълнението на Божиите обещания за нашите домове? Какъв пример сме за техните млади и попиващи умове? Какви ценности устояваме и на какво ги учим? Но мисълта на възрастния мъж се простира много по-далеч от само 1-2 поколения напред. Той е загрижен за идването на онзи потомък, за когото му бе казал Бог, че ще излезе от неговите чресла, от неговия род. Понеже обещанията се изрекоха на Авраама и на неговия потомък, тук забелязваме, че потомък е в кое число? Единствено число. Значи не ставаше въпрос за множествено число, за Божия народ, а ставаше въпрос за някой друг. И на твоя потомък, който е Христос. Апостол Павел разкрива, всъщност в Галатяни 3 глава 16 стих, че става въпрос за Исус Христос. Бог му беше обещал, че чрез неговия род, от неговия род ще се роди един, чрез когото ще се благослови целия свят. И това беше Исус Христос, Спасителят. Патриархът се боеше, че там, където живееше, в Ханаан, жителите около него бяха идолопоклонници. А Бог беше ясно наредил неговия народ да не се свързва в брачни връзки с хора от други народи. Хора, които са с други вероизповедания. Това се случва, това Бог го беше казал, защото покваряващото влияние, което щеше да настъпи в такъв случай, ако той беше направил такава стъпка, да потърси жена за своя син от хананските племена, хананските жени. Това покваряващо влияние щеше да доведе до много големи проблеми и трудности. И ако се свържи с него една небогобоязлива жена, той щеше да бъде в опасност да пожертва принципа заради хармонията. Изборът на съпруга на Исак бе въпрос от особена важност за дома на Авраам и за бъдещето, което Бог бе предвидил. А когато Авраам беше стар, напреднал във възраст, и Господ беше благословил Авраам във всичко, рече Авраам на най-стария слуга в дома си, който беше настоятел на всичкия му имот. Тури моля ръката си под бедрото ми и ще те закълна в Господа, Бог на небето и Бог на земята, че няма да вземеш жена за сина ми от дъщерите на хананците, между които живея, но да отидеш в отечеството ми, при рода ми и оттам да вземеш жена за сина ми Исак.
Това е записано в Битие 24 глава, 1 до 4 стих. От тук всъщност срещаме един персонаж. Най-стария слуга, за който се казва, че бил настоятел на всичкия му имот. Оказва се, че този човек щеше да играе ключова роля за по-нататъшното развитие на нещата, случващи се в дома на Авраам. Той е бил настойник на целия имот на господаря си. Напомня ли ви това на друг, който е бил настойник на целия имот на господаря му? Моля? Точно така, Йосиф, който в последствие щеше да се роди именно от този род, който беше роб в Египет, но така се грижеше за всичко, така живееше сред място, където Бог го беше поставил, че хората, които бяха около него, неговите господари, оцениха качествата, които има, верността, която има, и го бяха поставили на целия му имот. Дори той споменава, че господарят му не знаеше какво се случва с нещата и само съпругата му беше тази, която беше повече за господаря му, а всъщност отговорността, която имаше Йосиф, беше напълно дадена в неговите ръце и той се разпореждаше с всичкия имот на господаря му. Авраам рече: Господи, какво ще ми дадеш, като аз и отивам бездетен, и този Елиазер от Дамаск ще притежава дома ми? Авраам рече още: ето ти не ми даде чадо, и ето един роден в дома ми ще стане наследник. Той се притеснява за това, че нещата няма да се развият добре. Но Авраам се доверява на своя слуга и казва: дори аз да не съм жив, поставям пред тебе задачата, която Бог ми е дал. Да отидеш обаче на точно определено място и да вземеш жена за моя син, не от кого да е, а от хората, които познават истинския Бог. От моя род, отечеството ми. Този Елиазер, въпросният настойник, го откриваме като един мъж, за когото Библията докладва, че е верен и достоен за доверие. Повече от всички други слуги в Авраамовия дом. Забелязваме ли? Той е слуга, но е верен. Верността му не е някакво моментно усилие или краткосрочна корисна цел, а начин на живот, принцип на отношение към неговия господар. И тук можем да се зададем въпроса: как е при нас? Колко трае верността ни към Бога? Колко сме верни на хората около нас? Защо ли пък да бъдем верни? Апостол Павел ще ни каже защо. 2 Тимотей 2.13 и 1 Коринтияни 4 глава, 2 стих. Там четем следното: понеже той верен остава, защото не може да се отрече от себе си, и защото това, което се изисква от настойниците, е всеки да се намери верен. Тук в адвентния библейски коментар се докладва за този слуга на Авраам, Елиазер, следното: сега той беше призван от Авраам за най-важната мисия. Верен и достоен за доверие. Нека всъщност тези качества бъдат и наша цел, и наш принцип в живота ни. Нека хората, които ни познават, да виждат в нас, че сме точни и верни хора. Разказът продължава с картината на един древен обичай.
И този обичай е свързан с поверяването на много важна мисия за дома, чрез клетва. Забелязахме ли как беше направена тази клетва? Какво казва Авраам? Да постави ръката си някъде. Под бедрото. Тук така, под бедрото. Това е бил тогавашния обичай, че когато го заклева, той трябва да постави ръката си там и да приеме онова, което му се дава като клетва, като заръка. Защо на бедрото? Поставената ръка под бедрото или под слабените на Авраам говори за заклеване в името на потомството и посочва бъдещите наследници на Авраам, в частност Христос. Ако е така, то клетвата е била чрез или в името на онзи, който трябва да дойде. Това е единия вариант. Други тълкователи възприемат бедрото като символ на господство и авторитет и поставянето на ръката под бедрото като израз на вярност и преданост към един, който превъзхожда, който е по-горен, по-висш. Задачата е поставена пред този човек, Елиазар. Изисква много посвещение, много приготовление и продължителност на пътуването. Само в едната посока около 3 седмици. Те са необходими за изминаване на разстояние от около 800 км. От Вирсавея, където се намира в момента Авраам, до отечеството на Авраам. Настойникът обаче не се взира в тези предизвикателства, защото е било много трудно да пътуваш толкова време. Натоварен с камилите, трябва да се търси храна за тези животни постоянно по целия път. Пътят е осеян с недоброжелатели хора, така че това нещо не е никак леко. Но той приема поръчението без колебание и излишни въпроси. Не се чуди как ще стигне там или как ще се справят с всичките опасности на пътя. Нито пък си мисли каква ли награда ще получа, изпълнявайки тази задача. Богодъхновението го описва като човек набожен, опитен и със здрав разум. Чухме ли тези думи? Човек набожен, опитен и със здрав разум. Това са качества, които е добре и всеки един от нас да притежава. Качества, които ще се проявят по-късно, а и сега, в неговата подготовка за това дълго пътуване. Всъщност, това пътуване изисква обмислене. Какво ще вземе за изпът? Какво ще му е нужно? Какви приготовления да направи? Кои хора да вземе със себе си? За да може да бъде успешна неговата задача. Неговият здрав разум започва да обмисля същината на задачата. Сякаш вече е пристигнал на мястото, за да бъде наясно каква е волята на Господаря му в случай на едно или друго развитие на нещата. Той не желае да действа на своя глава, но иска да изясни добре за себе си каква е задачата и да разбере желанието на Авраам, ако нещата не се случат според очакванията. И тук трябва да си кажем колко важно е това и за нас. Да разбираме добре Божията воля и като разпоредници с Неговите подарени благословения да постъпваме добре с ресурсите, които Той ни е дал според желанието си. Важно е да разберем ясно задачата, която ни е поставена от Бог. И той всъщност започна да пита Авраам за някои важни подробности. Това четем в Бития 24, 5-8. А слугата му рече: може да не иска жената да дойде след мене в тая земя. Трябва ли да заведа сина ти в оная земя, откъдето си излязал? Но Авраам му каза: пази се да не върнеш сина ми там. Господ Небесният Бог, който ме изведе из бащиния ми дом
и от родната ми земя, и който ми говори, и който ми се закле, казвайки: на твоето потомство ще дам тая земя, той ще изпрати ангела си пред тебе и ще вземе жена за сина ми оттам. Но ако жената не иска да дойде след тебе, тогава ти ще бъдеш свободен от това мое заклеване. Само да ни върнеш сина ми там. Виждаме, тези подробности са важни. Когато ние тръгнем да вършим някаква задача, добре е така да разузнаем нещата, че да бъдем наясно какво се изисква от нас. За да не вършим нещата на своя глава. Често се взимат общи решения. Но ние решаваме да променим нещата. Виждаме, че това не е добре. Бог иска нещата да се случат по точно определен начин. И на нас може да ни се струва, че не е много добре, но ако сме верни, ще спазим нещата така, както са взети като решение. Тук виждаме, че слугата на Авраам подхожда специално по този въпрос, като пита за подробности, за да знае как точно да реагира. И той казва нещо, което е много важно. Бог ще изпрати ангела си пред теб. Той ще движи нещата. Всъщност Бог ще е подготвил сърцата на хората, при които отиваш. Той ще предвиди и за жената, която отиваш, да я вземе. Елиезер. Какво означава името Елиезер? Бог е моя помощ. Бог е моя помощ. И той всъщност очаква в тази случка да получи директно Божията помощ. Той търси Бога за помощ, за добър успех, заради Господаря си. Същото, което Исус ни кани да правим и днес. И в онзи ден няма да ме питате за нищо. Истина, истина ви казвам, ако поискате нещо от Отца, Той ще ви го даде в Мое име. До сега нищо не сте искали в Мое име. Искайте и ще ви го даде. Искайте и ще получите, за да бъде радостта ви пълна. Елиезер отива на мястото, където му е посочено, и започва да се моли. Господи, направи успешно пътуването ми. Изпрати ангела си преди мен. И как се развиват нещата по-нататък? Докато той още говореше в молитва към Бога, ето Ревека излизаше с водоноса си на рамото си. Тя бе се родила на Ватуила, син на Мелха, жената на Авраамовия брат Нахор. Момата беше твърде красива на глед, девица, която никой мъж не беше познал. Тя като слезе на извора, напълни водоноса си и се изкачи. А слугата се затече да я посрещне и рече: я дай ми да пия малко вода от водоноса ти. А тя рече: пий, господарю. И бърже сне водоноса си на ръката си и му я даде да пие. И като му даде доволно да пие, рече: и за камилиците ще донеса и да налея да се напоят. И като изля бърже водоноса си в поилото, завтече се в накладеница да налее още и наля за всичките му камили. А човекът наблюдаваше внимателно и мълчеше, за да узнае дали Господ бе направил пътуването му успешно или не. Преди да се случи това, слугата се беше помолил, ако жената е тя, за която отива, да направи точно тези неща, които се случиха. Да му даде да пие вода, но и да напои и камилите й. Защото там, откъдето идваше Елиезер, домът бе навикнал на гостоприемство, на добро отношение. И се очакваше, че съпругата, която да се вземе, трябва да има същите качества, защото този дом да продължи да бъде гостоприемен
и любезен, да има отношение помежду им. И това се случи точно така, както се беше помолил слугата. Това момиче, без да знае нищо, изрече същите тези думи, които бяха знак за водителството на Бога. Слугата, прочетохме, че стоеше и наблюдаваше какво се случва. Много е важно ние като настоятели на Бога, тук на земята, в църквата, в нашите домове, там където сме изпратени, да наблюдаваме внимателно за знаци. Знаци, които да ни подскажат дали Бог е с нас. Дали това, което сме молили Бог да направи, Той действително го върши. Колко често не си даваме сметка за някои дребни неща, с които небето се опитва да ни каже нещо. Много пъти разчитаме погрешно дадено събитие или обстоятелство и оценяваме това в наш ущърб. Случвало ли ви се е да спукате гума, например, по пътя, да изтървете автобуса или влака, да катастрофирате леко и да се питате защо на мен, или защо точно на мен, или защо точно сега? Бъдете уверени, че има разумен отговор, въпреки че ние не го знаем. Бог, който вижда края от началото, знае защо допуска да се случи едно или друго. Но ние трябва да сме внимателни за тези знаци и да благодарим за всичко. Виждаме, че Елиезер е внимателен. Той гледа и анализира и започва да преживява невероятна опитност с живия Бог. Често ако се ядосаме, ако започнем да хвърляме, да чупим, да се ядосваме на ситуацията, че не се е получила така, както ние сме искали, ще пропуснем знаците, които Бог ни дава, за това, че Той има друг план за нашия ден, за този момент, за този случай. Той има друг план. Всъщност, често Бог отговаря на нашите молитви, но не по начините, по които ние искаме. Това може да е отговор на нашата молитва за някой друг човек, за да ни спре Господ от нашето забързано ежедневие, за да обърнем внимание на нещо друго, за което ние сме се молили. Или някой друг го е правил. И тук продължава стихът. Като напоиха камилите, човекът взе една златна обица, тежка половин сикъл и 2 гривни за ръцете й. Рече: чия дъщеря си? Я ми кажи. Има ли в къщата на баща ти място за нас да пренощуваме? Отново гостоприемството. Той търси гостоприемен дом. А тя му рече: аз съм дъщеря на Ватуила, син на Мелха, когато тя е родила на Нахора. Това момиче знае рода си. Доста добре. Рече му още: има у нас и слама, и храна доволно, и място за пренощуване. Тогава човекът се наведе да се поклони на Господа и рече: благословен да бъде Господ, Бог на господаря ми Аврама, който не лиши господаря ми от милостта си и верността си, като отправи Господ пътя ми в дома на братята на господаря ми. Всъщност този Елиезер разпознава Божията невидима намеса в този случай и отдава дълбок поклон и благодарност и слава на Всевишния Бог. От сърцето му се излива молитва, разкриваща разум, осветен от небето, който е способен да забележи и оцени действията на провидението. Ние способни ли сме да оценим действията на провидението, Божието невидимо провидение, така наречената съдба? Бог промисля как да се случат много от събитията около нас. Какъв е той, слугата на Авраам, когато вижда тези намеси на Бога? Той е смирен, благодарен и славословещ. Още едни черти от характера на този
който Бог иска да възпита във всяко едно негово дете. Смирение, благодарност, славословие. Развитието на историята бързо напредва и той продължава да се развива в дома на Ватуил. Синът му Лаван, брата на Ревека, също проявява изключителна любезност към странниците. Кани ги вкъщи, разтоварва багажа им, но и оглежда какво са донесли. Той има малко по-друг характер. Той се надява, че след като са дадени тези големи дарове на неговата сестра, ще дадат и на него, ако направи нещо. Виждаме различните характери. И все пак, Лаван разтовари камилите му, даде храна за животните му, напои всички тези животни, уми нозете, помогна за умиването на нозете на новодошлите хора, сложиха пред него да яде. Все пак възпитанието в този дом се оказа необходимото влияние. Дори той да имаше така скрити желания за печалба, все пак беше добре възпитан. Сложиха пред него да яде, но какво направи Елиезер? И тъй човекът влезе в къщи. И сложиха пред него да яде, но той рече: не искам да ям, доде не кажа думата си. А Лаван каза: казвай. Какво ни разкриват тези думи на Елиезер? Те са конкретно проявление на един универсален принцип, който и ние днес повтаряме, но е важно да го запомним и да го живеем. Работата преди кое? Удоволствието. Това е невероятен пример. Работата преди удоволствието. В случая слугата не изгубва нито за миг от погледа си целта на своето пътуване. Често стомаха ни е по-важен. Но дали е така? Виждаме какво направи Елиезер. Въпреки че доста време бяха пътували, изморени. Той не предпочете да седне да яде. Да си каже: първо ще хапна, ще поговоря и тогава ще питам. Не. Първо реши да изпълни задачата си. Каква е задачата на нашето идване тук в молитвения дом? Дали просто само да се разнообразим? Или да чуем лично вестта към нас от Бога? Дали изгубваме от поглед това, което Бог иска да ни каже, вследствие на това, че някой нещо ни е засегнал, някой нещо ни е казал не както трябва и ние насочваме вниманието си към това, което Той ни е казал, вместо това, което Бог иска да ни каже. И не осъзнаваме, че Сатана иска да грабне посятото добро семе в нас. Мисията за този човек Елиезер, за него е на първо място. Ако беше избрал най-напред да си почине и похапне, после да разказва, може би щял да се почувства като предател на своя господар. Така той би поставил своята воля над тази на Авраам и би оценил своите нужди повече от нуждите на патриарха. Отговорът обаче му показва, че той живее със съзнанието, че съществува и служи за радост и слава на господаря си, а не за своя. И тук, вие и аз, като благословени разпоредители на Божиите дарове, как постъпваме? Използваме ли различните ресурси, които са ни поверени за свои цели, за своя слава? Готови ли сме? Не сме ли готови? Ние трябва винаги да поставяме Божиите интереси над нашите.
Ако погледнем на Исус, колко ли пъти Той си е легнал гладен? Обаче с възможността и с целта да удовлетвори нуждите на тези, които бяха донесли болните при Него. И често се пише за Него в Евангелията, че Той, където беше отишъл, където беше минал, не беше оставил нито един човек без обърнато внимание до последния човек. Ние трябва да поставяме винаги Божиите интереси над нашите. Нека молим нашия Господар да ни дава посвещение, мъдрост и сили, за да му бъдем добри и верни настойници. След този подробен разказ, Елиезер подчертава своя най-голям интерес и казва: сега, проче, ако искате да постъпите любезно и вярно спрямо господаря ми, кажете ми. И ако не, пак ми кажете, за да се обърна надясно или наляво. Какъв е всъщност отговора на Лаван и на Ватуил? Те просто нямаха избор какво да кажат и казаха единогласно: от Господа стана това. Ние не можем да ти речем ни зло, ни добро. Ето Ревека пред тебе, вземи я и си иди. Нека бъде жена на сина на господаря ти, както Господ е говорил. Личната опитност притежава огромна въздействаща сила. Тя влияе истински и води към размисъл и решение. Тук можем да си кажем ясно, че опитностите ни с Бога имат едно от най-силното влияние за обръщане на хората около нас. Това, което ние сме преживели с Бога, разкривайки го пред хората, с които работим, живеем и искаме да споделим веста, може да ми направи най-силно впечатление, най-голямо въздействие, ако го разкажем от нашия личен опит. Как ние сме победили, примерно, пороците, как ние сме повярвали в Господа, как Господ ни е докоснал, как Той ни помага всеки ден. Тези неща са нещата, които са практични и които биха докоснали хората. Историята още не е свършила. Той и хората, които бяха с него, ядоха и пиха и пренощуваха, се казва. Но тя има какво да добави към вече това, което открихме до този момент. И ние го четем в 54 до 56 стих на 24 глава на Битие. Подир това, той и хората, които бяха с него, ядоха и пиха и пренощуваха. И като станаха сутринта, слугата рече: изпратете ме при господаря ми. А брати Лаван и майка й казаха: нека поседи момата с нас известно време, най-малко 10 дни, после нека иде. Но той им каза: не ме спирайте, тъй като Господ е направил пътуването ми успешно. Изпратете ме да ида при господаря си. Защо Елиезер е толкова нетърпелив да тръгне? Няма ли да е по-добре да поостане 10 дни, да си почине преди дългото пътуване? При това всичко е на чужди разноски. Отива там, хранят го, поят го, ще разглежда, ще вижда, ще се радва. Време за почивка. Предложението не е никак лошо, нали? Да, не е лошо. И дори е много изгодно от гледна точка на един егоистичен и духовно нечувствителен човек. Но слугата не е такъв. Той не иска да спира потока на Божите благословения, който на 2 пъти призика в него поклон пред Всемогъщия. Усеща, че благоволението на небето го съпътства и води и не желая да възпрепятства тази благодат. И още нещо. Предвкусвайки радостта на господаря си от успеха на поверената му мисия, слугата бе нетърпелив да тръгне. Елиезер няма търпение да зарадва своя господар Аврам. За него радостта на господаря му е по-скъпоценна от личното му наслаждаване на храната и подслона на гостоприемния дом. Какво посвещение е това? Какво себеотрицание ни показва този, чието име е Бог, е моя помощ? Удивително. Това е пример за подражание.
Едно малко отражение на Исус, който се отказа от всичко, като взе на себе си образ на слуга и стана подобен на човеците, за да се отъждестви с нашите нужди и да потърси и спаси погиналото. Дано този образец на Исуса не бъде толкова далеч от нас. Дано и ние го почувстваме и да пожелаем да го преживеем. Мислейки не първо за нас, но за нашия Господар. Всичко не е наше. Дори нищо не е наше, защото всичко е Божие. И Той разтваря ръката си и ние се насищаме, дава живот и дишане на всичко. И тук сме вече съвсем на края на нашата тема. След съгласието на девойката, керванът окомплектован и готов за път. В 61 стих на 24 глава на Битие четем: и Ревека и слугите й станаха, възседнаха камилите и отидоха след човека. Така слугата взе Ревека и си замина. Наближаваше момента на дългоочакваната среща. За всички това всъщност е било време на трепетни очаквания. За Ревека да види своя жених, когото всъщност никога не бе виждала. Новия си дом да види, новата земя и новото си семейство. За Исак да види своята невяста. А за Елиезер да разкаже всичко, което бе преживял и да види радостта на господаря си. Така историята, която имаме записана в Библията с този случай, има щастлив край. Тогава Исак въведе Ревека в шатрата на майка си, Сара, и я взе, и тя му стана жена, и той я обикна. Така Исак се утеши след смъртта на майка си. А ние, нека направим съвсем кратък разбор на това, което до сега разисквахме. Аврамовият настойник Елиезер. Първо, той беше верен и достоен за доверие. За него верността е начин на живот. Основен принцип във взаимоотношенията. Верността – начин на живот, без компромиси. Второ, готов е да поеме сериозни ангажименти, без излишни уговорки. Готови ли сме да поемем сериозни ангажименти? Да не се задоволяваме с посредствени неща. Да избираме на работата лекото, на хляба мекото. Трето, преди да предприеме нещо, се изяснява добре задачата, която ми предстои. Добре е да бъдем разумни, да мислим в перспектива, да молим Бог да ни помогне, умът ни предварително да изясни нещата, които ни предстоят. Да бъдем наясно с това какво Бог иска от нас, за да можем да го изпълним по най-добрият начин. Точно както Господ е казал. Нали това всъщност искаме ние като християни? Така казва Господ, така да го направим. Как ще го направим, ако не знаем какво точно иска Господ от нас? Четвърто, след като незабавно започна подготовката, той всъщност незабавно започна подготовката за изпълнение. Веднага след като се изясни задачата, започна да действа. Започна да мисли какво ще му трябва по пътя, какво трябва да вземем със себе си, кое ще е онова, което ще впечатли дамата, какво трябва да вземе, за да бъде осигурен пътя в безопасност, кои хора да вземе със себе си, за да бъдат силни и за да нямат проблеми, срещайки с много племена и хора, които не ги знаеш какви са и какво ти мислят. Мислеше за подготовката и за изпълнението на задачата. Пето, моли се и търси искрено Божието водителство. Виждаме, той разговаряше с Бога, изрази пред него своите притеснения, но и изрази ясно, че разчита на Божието водителство. Смирен, благодарен и славословящ. След като Бог му даде онези преживявания на успех, той не остана равнодушен към това, което се случи. Беше смирен, удари всичко и славата на Бога,
Бе благодарен и славословещ. 7. За него мисията е на първо място, преди личните нужди, които могат да почакат. Често ние мислим повече за себе си, отколкото за това, което Бог е казал. Но това не е правилното. Той е чувствителен за присъствието на провидението в настоящия момент. Добре е да се оглеждаме за знаците, които Бог ни дава около нас. Защото със сигурност небето има какво да ни каже. Има къде да ни насочи и как да отправи погледа към неща, с които ние да бъдем уверени в Божието водителство. И последно 10. За него истинската награда и удовлетворение е радостта на Господаря му. Всеки един от нас, които Бог е направил свои настойници, може да придобие тези красиви черти на характера. Понеже Неговата божествена сила ни е подарила всичко, що е потребно за живота и за благочестието, чрез познаването на този, който ни е призовал, чрез своята слава и сила. 2 Петро 1:3. И нека Господ ни подари тази душевна красота и характерите, които единствени ще можем да вземем в небето, да са наистина приличащи на Христос. Амин. Тази тема носеше